Преди броени дни Citroën представи официално новия флагман на марката C5X, който сменя спрение през 2017 година C5. Това е нещо средно между седан, комби и кросовър. Подобно на наскоро тестване C4 и тук виждаме дневни светлини отпред и габаритни отзад с V-образна форма, двоетажни светодиодни фарове, големи шеврони и малка радиаторна решетка отпред, дълъг преден капак, висока подпрозоръчна линия, пластмасови предпазни елементи около арките на калонците и праговете и 19 цолови гуми. Дължината на купето е 4805 мм, широчината 1865 мм, височината 1485 мм и междуосието 2785 мм. Обемът на багажника е от 545 до 1640 литра, а петата врата е с електрозадвижване. Новото активно окачване Citroën Advanced Comfort с 3 режима на работа и системата Progressive Hydraulic Cushions подсилват ефекта на летящо килимче и подобряват управляемостта, особено в поредица от завои. Една от главните задачи при проектирането на Citroën C5X е била осигуряване на максимален простор в салона, където царя атмосфера на спокойствие и уют. Предното и задното стъкла са ламинирани. Елементите на оборудването са изработени с внимание към детайлите, като има възможност за персонализация. Седалките Advanced Comfort са удобни, пълни с пяна с висока плътност. Воланът, таблото, екраните – всичко е познато от C4. Продължението на централната конзола и подлакътникът с място за багаж под него са малко по-различни. В оборудването са включени богата гама от електронни помощници, познати от по-малкия C4. Citroën C5X излиза на пазара с 3-цилиндров 1,2 литров бензинов турбомотор и 4-цилиндров 1,6 литров PureTech, чието характеристики все още не са ясни. Плъгин хибридната версия има 1,6 литров конвенционален двигател и електромотор с обща мощност 225 конски сили. Тя може да измине само с електричество до 50 км с максимална скорост до 135 км в час. Всички варианти имат 8-степенни автоматични трансмисии.